първо тържество с вас. Много се вълнуваме, защото се надявам много да ви хареса. Децата положиха много голямо старание. Искам да благодаря на всички, които много така активно участваха в подготовката на декора и въобще това, че бяхте непрекъснато до нас и са причастни докато подготвим празника. Пожелавам на всички много семейно щастие, много любов и искрено се пожелавам още много дълги години да сме заедно в нашето семейство на Малкия принц. Тази вечер с колегите решихме да се опрем на българските народни традиции и обичаи. Сигурна съм, че много ще се забавлявате, защото мисля, че народното творчество е избор, което всъщност пренася хубавите български традиции и моменти през годините. И искам още да кажа, че това тържество е участие с благотворителна цел за Лъвчето, което е най-нов член на семейството на Малкия принц. Ще имате подаръци, които са така тайна все още. Има отделно картини, които децата специално изработиха за тази благотворителна акция и който от вас иска, може да си закупи от тези картини. И сега сме готови. Започваме. And dries your tears and follows you to the sun. Our family!
на радунка сладка. Реко да ти река, бъди ли реко, па си реко, чакай да му ръка, че ще си рече, рече да ми рече, па ми нарече. Какво сте, що правите? Добре се, комице. Чухте ли? Тази вечер, какво? Я стига светликата ли? Разбрахте ли? Тази вечер без луна седянка ще има. Да викнем да запеем. Денчо чак до другото село през 10 байра. Рушки мили, я ми дайте реч, водица прясните си нале. Тоничката ми е малко, колко е от нея. За къде бързаш? Мари Петруне, стой да си попеем. Петруно пичка. Пътечката всеки с 4 крачета си живее щастливо.
продължавала да не слуша. Но дето краченцата й не станали 100. Да се пресметне лесно е то. Колко пъти малката била непослушна. Добре, 100 крачета ти пораснаха, да, но ти знаеш ли, че ще настъпи и друга беда? 100 крачета ще трябва да миеш всеки ден в росните капки. Леле! Всяка сутрин да обуваш по 100 крапки. Леле! Да връзваш по 100 джувки на 100 обувки. Оле, гадно, 100 крачета, защо съм мама? Искам да имам 4 само. Писнала рождата мамина и навела главица за срамна. Това е наказание за твоето непослушание.